Здравейте! Предаването е Shortcut, канала е 359 TV, аз съм Крис. В този епизод решихме да ви представим пилотите. Най-добрите пилоти на България. Техният стил, техните премеждия и техните победи. Гледайте! Казвам Венцислав Василев от Стара Загора. Манията ми към моторите започна още от детството ми. Баща ми беше моторист. Имахме MZ Trophy, стар мотоциклет, ретро. И често го крадях от вкъщи и ходих с него да карам и оттам се запалих. В момента имам един мотор, с него карам и за стънт и си го ползвам и за разходки. Нашият клуб се казва Extreme Attack, е първият създаден стънт шоу тим в България. Дали, който не знае какво е стънт, това са акробатични изпълнения с мотор. Има доста различни потрудност трикове, в смисъл за някой един трик е труден, за друг трети. Всеки, на всеки нещо му е лесно, друго му е трудно, но трудните номера наистина са... Отнемат повече време. Отнемат повече време за научаване и повече травми, падания, трошение на мотора. Не всеки мотор е подходящ за стънт. Подходящия мотор за стънт е 600 кубиков. Трябва да е инжекцион и колко се може да е по-нов, за да е по-силен в ниските обороти, за да е по-лек, с по-добри спирачки. Трябва да го оборудва. По-лошото, че спорта е нов за България и е доста скъп и трудно се реализират хората, няма спонсори, няма пари. Отначало започнахме да си караме така, но не може да се каже, нали, че е било стънт. Ами като поставихме началото на стънта, не знаехме кое как става, като искаш някой трик да го направиш, отиваш на площадката, прибиваш се 10 пъти, докато разбереш как става. Няма кой да ти покаже, няма от кой да видиш. Беше много трудно в началото, защото бяхме първите. Когато има конкуренция, нещата са по-добре, защото се развиваш по-бързо. Има ли вече други клубове в България? Има, да, има доста добри момчета, наистина на много добро ниво, но като цяло по-тегло и по-бавно вървят нещата в България, пак заради същите причини, липса на пари, на спонсори, на място за трениране. Okay. Тази година направихме две благотворителни стънт шоута. Едното беше между Стара Загора и Пловдив на магистралата. Другото го направихме в Варна,
откъдето е момчето, за което събирахме средства, което при катастрофа загубва единия си крак. Така се опитахме да посъберем и да помогнем с каквото можем на семейството му. Момчето е в Англия в момента, работи. При него нещата са малко по-различни от другите, защото той не се предава, бори се, тренира, не го приема толкова така, нали да... Още събирате ли пари? Ами още не е събрана цялата сума. Къде може човек да дари, ако реши? Ами, значи, може първо да влезе на нашата страница Extreme Attack Team. Там имаме различни поствания към неговата сметка, към неговия... Се казва? Иво се казва. Благотворително шоу направихме за него. Или неговата страница може да се потърси във Facebook, или ако се влезе в нашата, също има линкови снимки за тези шоута. Теп лесно или трудно помагат хората в днешно време? Ами по-трудно помагат, защото вече много така измами се насъбраха, много хора, които спекулират с това и човек вече не вярва и трудно стават нещата. Ами имаме си интернет сайт, който също е първия създаден в България, extreme-attack.com и Facebook страница Extreme Attack Team. Там има контакт с нас, снимки, клипове, материали, много неща, много интересни неща за гледане. Може да се свържат с нас и да направим едно наистина незабравимо шоу и буквално да взривим всяка публика на всяко място в България. Искам да пожелая на публиката и на феновете на вашето предаване, на вашето чудесно предаване да бъдат живи и здрави, да предстоят празници, да се изкарат супер и пак казвам да се пазят винаги, само който се качва на мотор без каска да не се качва. Това е задължително правило, дори на 50 метра да мръднеш с каска. Мен лично каската ме спасява много пъти. Наистина да започна да спортуват нещо, по-малко интернет, по-малко телефони, Фейсбук, да наблегнат без значение на какъв вид спорт, дали ще е като нас, дали някакъв друг спорт, но да спортуват, да се движат, да бъдат по-активни. Wanna blast off real fast, so come on baby and pop it quick. I fall in love and you kiss it. Girl, you don't know, you ain't heard. Messing with me, you're gonna get served. See, none of my girls, they never complain. So come on baby and pop that thing. Pop that Gucci, pop that Gucci, baby. Pop that Gucci, pop, pop that Gucci, baby. Pop, pop, pop the Gucci, pop, pop that Gucci, baby. Pop, pop, pop the Gucci, pop, pop that Gucci, baby. Regulators. We regulate any stealing of his property. We're damn good, too. But you can't be any geek off the street. Gotta be handy with the steal, if you know what I mean. Earn your keep. Regulators! Mount up!
It was a clear black night, a clear white moon. Warren G was on the streets trying to consume some skirts for the E so I could get some phones. Rolling in my ride, chilling all alone. Just hit the east side of the LBC on a mission trying to find Mr. Warren G. Seen a car full of girls, ain't no need to tweak. All of you search, know what's up with 213. So I hooked a left on 21 and Lewis. Some brothers shooting dice, so I said, let's do this. I jumped out the rock and said, what's up? Some brothers pulled some gas, so I said, I'm stuck. Since these girls peeping me, I'm on glide and swerve. These hookers looking so hard, they straight hit the curve. Want to bigger, better things than some horny tricks. I see my homie and some suckers all in his mix. I'm getting jacked, I'm breaking myself. I can't believe they taking Warren's wealth. They took my rings, they took my Rolex. I looked at the brother, said, damn, what's next? They got my homie hemmed up and they all around. Can't none of them see him if they going straight down for pound. They wanna come up real quick before they start to clown. I best pull out my strap and lay them busters down. They got guns to my head, I think I'm going down. I can't believe it's happening in my own town. If I had wings, I would fly. Let me contemplate. I glance in the cut and I see my homie Nate. 16 in the clip and one in the hole. Nate Dogg is about to make some bodies turn cold. Now they dropping and yelling, it's a tad bit late. Nate Dogg and Warren G had to regulate. Explode. Now I'm switching my mind back into freak mode. If you won't skirt, sit back and observe. I just left a gang of hoes over there on the curb. Now they got the freaks and that's a known fact. Before I got jacked, I was on the same track. Back up, cause it's on N-A-T-E and me, the woman to the G. Just like I thought, they were in the same spot. In need of some desperate help. A Nate Dogg and the G-Child were in need of something else. One of them was sexy as hell. I said, ooh, I like your size. She said my chords broke down and just sing real nice. Would you let me ride? I got a car full of girls and it's going real swell. The next stop is the East Side Motel. To a whole new era. G-Funk, step to this, I dare ya. Funk, on a whole new level. The rhythm is the bass. Whoa. And the bass is the treble. Chords, strings, we brings melody. G-Funk, where rhythm is life, and life is rhythm. If you know like I know, you don't wanna step to this. It's the G-Funk era, funked out with a gangster twist. If you smoke like I smoke, then you're high like every day. And if your ass is a buster, 213 will regulate. Започва втората част на Shortcut. В нея ще продължим да ви показваме най-добрите рали състезатели на България. Certains ignorent les bienfaits de leur propre personnalité, mais vont rire. La spontanéité reste mon propre point de mire. Pire, ce dont la langue, dans notre activité, que de s'agiter dans le vent. Non, si, oh, oui, cela même je l'ai, non, ouais, non, même pas. Simple funky, simple funky, simple funky, l'esprit funky. Simple funky, simple funky, l'esprit funky. Chute de bien haut en apprenant que sur nous circulent des propos compromettants. À partir du moment où
Personnellement, je m'intéresse aux ragots d'enfants. Mis à part que dans ce cas, les enfants paraissent bien grands. Grand. Pour ces gens, le mot est glorifiant. Chant, ils le sont la plupart du temps. Intelligents, ils le seront quand ils cesseront. Leur tromperie attire la rigueur. Go, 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 zéro. Tous ces gigolos, zigoto, rigolons, n'a mot zéro. Ne mérite aucune estime, ils ne méritent que la peine du poteau. Et oh, la dose est-elle au niveau où doublons la dose, c'est chaud, le cerveau. Les cordes vocales au déniveau, le flow, les mots se mêlent en VO. Ok, voilà le groupe en démo. Привет на водачите в Hyundai Racing Trophy. В сервизната зона. Как се чувствате? Водите повече от минута вече. Спокойно, добре, щастлив съм. Искам да благодаря първо за организаторите, за проджект менеджера, на шефовете, на Стефан Митов, на всички, че най-накрая ми дараха възможност да карам една кола, която върви. И просто колата е чудесна. Забавлявам се с нея, лесна е за каране, спира, добре се държи на пътя и просто с удоволствие я карах. Спокоен съм много, много е приятно. Навигаторката добре се справи също така. Имахме малки грешки тук там е като за пръв път, но нищо фатално. Навигаторката си държи карнета, справя се добре, вероятно. Да, на този етап всичко е наред. Някъде грешки, дали допуснахте, какво ти направи впечатление в тези отсечки? Имаше малки грешки по трасето, но както каза колегата, не е фатално. Доволни сме, щастливи сме и пак казвам Hyundai Racing Trophy. Много съм щастлив, че съм в отбора. За мен е абсолютно удоволствие да карам такова. Peta est là, l'original s'adresse aux adeptes du funk, aux adeptes du rap, aux adeptes de Maze, aux adeptes de Pumba et ceux pour qui les restoirs ont un profil de combat, se rendre en soirée en oubliant l'objectif premier, c'est d'avoir du non-respect pour les danseurs en effet, car il faut que la fête reste dans les têtes. Как завърши вашият ден след сервизната зона в средата на деня? Здрасти, ами доста добре. Минахме по етапите с едно умерено темпо, което за мен сега мисля, че е доста високо, тъй като все още нямам увереност. И сега се учате първа на стил на каране, как да подхождам към завоите. Скоростта винаги може да дойде след като съм тренирал. За утре ще натискаме отново. Утре етапите са на изкачване. Там мисля, че ще бъде малко по-лесно за мен, тъй като няма да има толкова голямо натоварване в спирачките. Скоростта ще бъде по-малка. И като цяло мога да кажа, че днеска се представим доста добре. Ние сме състезатели, никога не чакаме на готово. Ние си имаме, както ви казах по-рано, предварително начертан план. Спазваме инструкциите на треньора Петър Гьошев, който даде наставление на Симеон още сутринта. След това в междинния сервис също даде допълнителни наставления и трябва да ви кажа, че във второто преминаване на етапите Симеон изпълнява абсолютно коректно наставленията на треньора на Hyundai Racing Trophy и съм много доволен от това, което се случва в колата. Пак ще повторя, че постепенно ще качим скоростта и очаквайте скоро Симеон да се бори съвсем сериозно за победите. Тук отсечките са доста хлъзгави, има доста сериозна серия поредица от завой един след друг, ляв и десен, които са средно бързи. Това за мен е малко трудно, тъй като не знам как с каква скорост да подходя към тях. Но мисля, че това рали ще изкарам всичките километри, които съм имал до сега състезателни с колата. Мисля, че ще свикна още доста с нея. Хев голям, значи сега намерих баланса между перфектна записка, между това да кара на максимум на автомобила. Щом подскръсваха гумите на 80% от завоите, значи сме карали добре бързо. Много се радвам, че не допуснах нито една грешка като екип, нещо с разбирането. Радвам се, че нито веднъж не направих нещо инфарктно и някаква грешка. Радвам се, че записките вече всеки път стават все по-добри и по-добри и съм все по-уверен в себе си. Аз съм доволен. Забавлявахме се и това е. Благодаря ти.
Мерси. Welcome, ladies and gentlemen, to the eighth wonder of the world. The flow of the century. Oh, it's timeless. Ho! Thanks for coming out tonight. You could have been anywhere in the world, but you're here with me. Здрасти, какво се случи с теб в последните две отсечки? Ами в първата отсечка тръгнахме доста бързо. Мислихме, че сме много бързи, но се оказа, че всъщност не сме. В тази също дадахме още повече газ. Добчо ми каза някои неща преди старта. Просто да ги изпълня и подобрихме с 14 секунди. Доволни сме и изпълнихме нашата задача да трупам опит, да давам скорост, постепенно да качвам. И за до година момчетата да се стягат, защото ще им дам зор. H to the ISO, B to the ISA. For shizzle, my nizzle used to dribble down in VA. Was herbing them in the home of the turbans. Got it dirt cheap for them. Plus, if they were short with cheese, I would work with them. Bored and we got rid of that dirt for them. Wasn't born hustlers, I was birthing them. H to the ISO, B to the ISA. For cheesy, my kneesy, keep my arms so breezy. Can't leave rap alone, the game needs me. Haters want me clap, they chrome, it ain't easy. Cops wanna knock me, DA wanna box me in. But somehow, I beat them charges like Rocky. Добре заварили. Опознаването на отсечките протече много добре за нас. Отсечките ми падат, съвпадат с карането, стила на карането. Доволен съм. Всяка е различна сама за себе си. Ще бъде трудно състезание, но ще направим максимума, за да направим добро класиране. Опознаването мисля, че мина добре за нас. Всичко мина по план график, без происшествия, без някакви инциденти, което за нас е добре, както и за всички участници. Стратегия, честно казано, нямам за момент, тъй като все още не съм утвърден пилот с качества и със стил на каране. Все още всеки километър е нов за мен и се уча. Ще карам както ми идва отвътре, със внимание на фракциите, камъните, да не спукам гумата, защото да не повтаряме грешката от Рали България. За нас това ще бъде едно училище, много трудно, с всяка отсечка различна сама по себе си. Смятам, че просто трябва да запазим кондиция и да стигнем до финала живи и здрави. Първо да е много спокоен, когато управлява автомобила. На първо място трябва да усеща автомобила, да не губи сцепление. И нека да трупа километри, както и той сам каза, защото всеки един километър за него е плюс, за да върви напред и нагоре. Ние сме 100 конски сили предно предаване. Аз ще се придържам към плана ми, който е за цялото рали. Стегнато пилотиране, чисто каране и нека разбирачите в публиката да оценят. Това ще ми е целта. От нас сигурно каране. Гоним секундите и стотните, за да бъдем все по-бързи. Not guilty, he who does not feel me is not real to me, therefore he doesn't exist. So poof, vamoose, son of a B. H to the ISO, B to the ISA. With shizzle, my nizzle used to dribble down in VA. H to the ISO, B to the ISA. That's the anthem, get your damn hands up. H to the ISO, B to the ISA. Not guilty. Чувствам се много добре. В началото започнах много плахо, много внимавах. Защото все пак колата е със стандартни гуми, стандартни спирачки, но в последствие се отпуснах, автомобил слушаше през цялото време, нямахме никакви проблеми, пазах го, пазах се от фракциите, от големите камъни, нямаме нито едно поражение, ска една клонка не ни отдръскала, дай Боже и утре така. Хванах ритъма и от тук нататък просто всичко е едно голямо училище. Еднаки си е перфектен, както винаги. Все пак 6-кратен шампион на България седна до тебе. Това е привилегия и чест за мене. Върши работа повече от перфектно и съм горд от това, че мога да съм до него. А за мен сутринта се чувствах като 15 годишен без книжка, който не знае къде се намира, но в момента се чувствам много добре. Хванах ритъма и мисля и утре го запаза. В момента карам за себе си и се забавлявам. That's the anthem, get your damn hands up.